Бау! Това е на пъцове мозък. Сети за тебе. Фак! За тебе, бе! На пъца, знам. Ома гъбе, служете факли, бе! Ма ти се ми се чупа, човек! Той ги чупи! Защо той ги чупи? О, защо се правите? Няма абсолютно нищо. Фак, защо се чупи сама? Ами не знам. Аз излизам навънка. Ууу! Къде го, бе? Тя че се стреснах от зомбите просто. Маля, сега ако се скрие зад някой краста на теб. Да знаеш. Фак, бе, имам brightness! Да, бе, да. Да, получих brightness. А къде е, бе? Аз защо не го виждам? Абе, хора, какво се правите? Не, бе, човек, имам brightness. Ей, сега, ако ще... Баш, човек, виж факлите, сами се чупа, бе! И виж какви са размазани факлите. Аз нищо не виждам. Отгоре етажа е отворен. Виж! Гледай Тони как се чупат сами факлите. Ай, всички въгълчета е така, ще пазя от стълбището да не дойде. Не, бе, откъде. Тони, гледай ония факлите, ти поне. Да, бе, знам. Оле, ти се щупи само пак. А защо се чупят сами, бе? Не знам. Прилепи пак се спанаха. А защо ги пуска? Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Хора, напред се на ГМС. Ти на гейм от хора. Махни го. Да ме да е по-страшно. Аре, гъма нула. Аз съм на гъма нула. Аз. Ще дойде от вратата там, бе. Там има врата. Може. Сложи това, бе. Някой изведнъж ще пея. Да, е. Аз ще кликна. Майнкрафт. Тони, ела. А, да, бе. Има обични. Йо, вземи да направиш някоя на пъца. Не, бе. Къде си? Аз не те виждам. Задния ход. Какво направих на пъца? Гледай се. Какво е на пъца? Елачи. Не. А, всичко е страшно, бе. Гледай. Колко е? Outlast. Не виж какъв е музикален. Гони. Да, бе, да. Хер, бе. Това е нашата Не е скрива. Калян този. Не, той е от Варна този. И се запознахме в Майнкрафт. Каляне, кажи здрасти на мама. Оста. Здрасти на мама. Здрасти на Калян. Който ни е новото приятелче и живеем заедно. Откъде е? Тихо бе. Ко правиш в къщата? Защо? Имаше ендерман в къщата. Сноумените дали ще го убият? Не, смисъл, дали ще го убият, ако са спални?